Forever Lufa. Финият дамски парфюм Алуфа е пленително топло цветно ухание с цитрусови нотки. Свежа, деликатно сладка комбинация от пленително, топло цветно ухание. Обгърнете сетивата си със силата на любовта на островите Самоа с помощта на този изключителен фин парфюм, който отдава почит към основателя на Forever Рекс Емоан и неговата дълбока връзка с народа на Самоа. На самоански Алуфа означава любов, дума, втъкана в същността на Forever от Рекс, който често казваше, че силата на Forever е силата на любовта. Финият парфюм Алуфа за нея предава именно това усещане за обич с пленително ухание, създадено специално за Forever. Всестранният аромат се отличава с внимателно подбрани растителни благоухания, които пленяват. Цветни нотки като сладък жасмин се преплитат с свежи цитруси и топлия дъх на сандалово дърво. Резултатът е елегантен парфюм, улавящ същността на женствеността. Освен с благовонната си притегателна сила, продуктът доставя наслада и с опаковката си. Финият парфюм Алуфа за нея е във внимателно оформен флакон с традиционни културни мотиви, създадени от самоански художник и изобразяващи същинския смисъл на Алуфа. Изкусно създаденият парфюм предлага заключителните щрихи към всекидневното ви облекло или тоалета за специален повод. Почувствайте силата на любовта с финия парфюм Алуфа за нея. Употреба. Напръсквайте на места като например зад челюстта, в сгъвките на лактите, от вътрешната страна на китките и дори в сгъвките на коленете. Поръчайте този продукт.